Здравейте, скъпи приятели! Вече сме отново заедно след кратка нежелана раздяла. Сигурно сте чули новината, че съм рипнала. Както виждате и вие, движа си ръцете, движа си главата, значи съм жива. Раздялата за мен беше доста мъчителна, но до някъде и плодотворна. И стана така, че фактически аз разбрах, че независимо от всички зложелатели, си имам и истински верни приятели, които ме подкрепиха. Двата дни, когато създава новия акаунт, получиха страхотна подкрепа. Шоу продължава, няма такава. Някои хора наистина биха имали интерес да не слушат. Но аз нямам такова. Аз имам почитатели, имам си фенове, имам си приятели, истински верни приятели. Искам да ви информирам, че истинският ми канал се казва Веселка Мегастар. Каналът на баба Веселка се нарича Веселка Мегастар. Шоуто продължава. Шоуто продължава. Няма отказване. Чао! До скиф! Целувам ви!